Така, Или, имам за теб едно предизвикателство. Виж ли готова ли си? Давам ти 50 кинта. Ето така. 50 кинта получаваш. Ако го сгънеш 21 пъти. Да го сгъна 21 пъти? Да. Та един път ли са брои? Еми да. Ама не, трябва да го сгъваш така, да става на квадрат, не триъгълници на такова. А само на квадрата става? Квадрати, правоъгълници, така. Така. 21 пъти трябва да го сгънеш. 2 пъти. Така мога ли? Можеш. 3 пъти. 4 пъти. 5 пъти. 6 пъти. Не те.